Най-накрая да имаме прясно видео за нашите зрители. Шиши! Да. Трябва да си вземем забележка. Взимаме обаче, си. След последните дни, каквото ни се случи, се извиняваме, хора. Ще разберете по-нататъка. Но големи препятствия. Важното е, че ги преодоляхме. Нали? Абсолютно. Така. И сега смятаме да ви покажем нашата градина, защото не сме ви я показвали от засаждането. А вече има много интересни неща в нея. Да започнем отгоре надолу. Добре. Обаче няма как да ги пропусна. Тези прекрасни дали, които вече цъфтят. Тревата, разбира се, и тя. Няма как без нея. Е много ясно. Да. Нали е градина? Да, и трябва да се личи, че е нашата градина. Не съм се впуснала да мулчирам и да слагам картони, да плевя и така нататък, защото през последните дни е изключително горещо. Картоните ще задържат влага, да, съгласна съм, обаче тревата е доста по-добър вариант за това да се случва. И по този начин хем е естествено, хем полския хвощ, както виждате, имаме доста от него, особено е там горе при пчелите. Той също си има своите ползи за градинката. Какви са точно не мога да ви кажа в момента, но знам, че има. Така, тук имаме някакъв вреш дини, пъпеши, не знам какво са. Какво е това вреш? Ами стрък, такова. Е такова. Uh-huh. Май са динички това, както и да е. Откъде почваме? Ами от първия ред как? Добре. Така, градината не е поливана от 2 дни. Защото имахме малко препятствие. Все още имаме. Да. Продължава препятствие. Обаче, ела. Ох, погледни го какъв е прекрасен, бе. Майко. Ти беше че трябва да зачервява. Чакай, да, двамата. Хвана ли ми ръцете? Да. Този домач е огромен, ето и този горе е тръгнал да зачервява. Да почервеняват. И там да онзи също. Ай, да. Ама виж, той на половината е почервенял. Да. Това е биволско сърце. Ето и тук имаме, което е тръгнало. Ох, много се радвам, че... Всъщност, какво се радвам? Ние показахме как насадихме градината, след това нищо и сега това нещо. Буквално нищо. Да. Сега, да кажа. Нетко ми е казвал, че на пета китка доматите трябва да се прекършат, за да наедрява тези, които са надолу. Ние имаме 1, 2, 3, 4, 5. Тоест от тук нагоре, още 2-3 листенца нагоре, трябва да прекършим стръка, да не расте на височина и да може доматиките да зреят и да се наливат. Тук, вляво на мен, тук са нашите доматчета ръгби, като вече имаме червенички. И коя дата е, Шишо? 10 юли. А сестра ми, кога имаше? На 19? На 19. Значи първият червен домач го откъснем малко по-рано от нас, сестра. Да. Ама то виж, имаме тук. Имаме тук. Да. И доста така са тръгнали да почервеняват. Не знам дали ти прави впечатление. Да. Между другото, когато тръгнат да червенят доматите, се препоръчва да се засушат, така че може би точно на време се случи това с кладенеца. Не настъпва единичките, моля те. Ами върти на другата страна. Ами аз въртя на другата страна и сега тук, както бях казала един ден, че искам да вземем рулетка, ти каза, че е по-добре да вземем шублер, да измерим колко е дебел корена на домата. Ама сега не знам къде ми е шублера. Няма значение, аз ще го меря с пръщче, може ли? Процентна... Ето, този палец, ще го измерим после колко е дебел палеца. Еми не, то не е така, бе. И как? Ето моя. Е хубаво, айде твоя. Той моя минава. Да. Да, много дебел корен. Обаче в тази леха, специално, ето там имаше една дюля, ето там. След което багера, когато дойде първия път, ми насипа тук малко пръст от онова място. Аз заставах почти половината леха. И след това, тук има компост. Тази леха е пълна с компост след това. Тя надрапа малко от там и после напълнихме компост, да. Да. Добре. Така, тук продължаваме с ръгбитата. Но някой беше казал, че нямало да можеш да се отървеш от плевели, защото почвата била горска. Аз чак
такова нещо не виждам като много плевели, ами... виждам много домати. Тук имаме полски хвощ, който по принцип си го имахме. Ама той не е от почвата. Не е от почвата. Тази почва, която сме сложили, е само в лехите. Да. А аз не виждам в лехите. Няма. Сега. Датата казахме ли? 10 юли. А, да. 10 юли, сряда. Тук обаче от високите температури цветчетата са прегорели. Надяваме се... Въпреки мрежата, въпреки че в 6:30-7 часа слънцето слиза зад хребета е там. Да. Въпреки че вече е така поносима температура, в смисъл не ти е горещо като си по тениска и къси гащи. Нали? Да, ами сега е нормално. Да, и по този начин все пак горещините през деня са зверски. Ама зверски ви казвам. Направо не можеш да седи навън. Тук доматите продължават, този съм пропуснала да го вържа. Да. Ето горе, виж как е опряло в мрежата цветчето. И тук продължаваме. Ето и този съм пропуснала да го вържа, виж как се е сгънал, трябва да го вържа. Да. Ами сега като гледаш видеото, ще се сетиш, че трябва да го вържа. То не става с сандали и с бяла тениска да се влиза в градината, обаче тези домати заслужават уважение. Затова не съм така по-официално облечена. И аз също. Да, просто преди малко се върнах от работа и нямах време да се преоблека, защото ще стане тъмно. Въпреки че и тъмното вече не ни е пречка, за да работим в градината, както знаете, имаме фенери. Абе, все още има какво са желани, не са доизкусорени, но имаме фенери, да. Да, тук имаме чери доматчета. Има ли нещо от тях? Е, има. Вързали са даже. Но ела сега ти покажа другото нещо, което ми е по-важно. Дай. Искам да обърна специално внимание на него. Нали, далите, те са ясни. Тук е пиперчето, което изглежда ето така, но аз ви водя при една специална чушка. Колко кора на пипер имаме? Ами... мисля, че след като мятахте тази тръба са малко по-малко от 600, ама да кажем са 590. Ага. Така, ела тук, защото ще трябва да ми асистираш с това листо да го издърпаш и така. И тази чушка според теб, дали е готова вече за късане? Твърда е. Да. Ох! Къса ли? Някакви... ма те са две. Ими и другата? Ето. Еми, аз мисля, че си се справила повече от перфектно. Сега искам да обърна внимание, че на всеки корен имаме поне по няколко чушки. Еми, покажи. Еми, ето. Тук имаме чушка, тук имаме чушки. Пиперчето продължава да расте, да връзва. Това е чубрица ли? Това е чубрица, да, която е цъфнала и ще трябва да я оберем. Там имаме тиквички. Ето, може би утре ще са готови за бране. Но доматите почват. Онзи корен, онзи кол нещо се е наклонил. Виждаш ли го? Да, да. Да, това може би от тежината на доматите. Единствено, тук в тази леха, не знам поради каква причина, доматите нещо не искат да растат. Но, това може би до някъде е добре. Защото сега се надява, ама не, другата седмица го дават изключително горещо време. Някъде над 40 градуса го дават, което е много лошо. И все пак се надявам, че тези малко по-късно ще почнат да раждат, за да имаме домачета до по-късничко. Да. Защото е 10 юли все пак. Това видео кога ще го пусна? Днес. Днес? Сега. Добре. Часът е 20 до 20:30. Ще има ли видео? Ами, зависи. Вече сме 10-та минута, така че ако поприключиш... Ами, това исках да покажа. Доматчетата, които вече са готови за бране. Добре. Далийките, които са много красиви. Пъстри. Лилиума цъфти. О, лилиума е уникален. Да. Добре, като си там, ти ли мириши, както мириши на нашата сватба на лилиуми? Мале, уникален е лилиума. Това е такъв дървовиден. Така ли? Да. Но така се води, защото просто е по-голям с по-дебело стебло. И сега, докато... на цялата кръзота, касетките ти тук. Еми, касетките няма ми. Няма кой да ги изхвърли. Трябва да си личи, че е нашата градина. Да, така е.
Да, че някой ще вземе да се обърка, че не е нашата. Нашата си е. И смятам, че тази година успяхме и се справихме много добре. В смисъл, имам наблюдения над градините в района. Нашата е най-добрата. Дори дядото, чиято градина всяка винаги година си я давали за пример. Да. Тая година върви много по-назад от нас. Да, неговите домати са горе-долу на височината на тези. Абсолютно. Тук и почти нямат вързали доматчета. Абсолютно. А крушата? Крушата? Погледни крушата, човек, за какво стана въпрос. Сега. Хората... Откакто имаме пчели, просто това нещо гърми. То не откакто имаме пчели само. Тази година аз може би махнах повече от половината от цветовете, които бяха цъфнали, ако си спомниш. Там долу беше станал един килим от така цвечета, което също помогна да се задържат повече плодчета. И поради тази причина имаме и толкова много плодове в момента. Единственото, което е, че не знаем клоните дали ще издържат, защото самата круша е много стара. И това може да е проблем, че... Така, и в края на видеото, разбира се, трябва да благодарим на нашите членове, които ни подкрепят финансово. За тях през последните няколко дни имаше едночасови видеа. Надяваме се разбират какво правим. За всички останали в петък ще има интересно видео, което вече е реализирано, действа, работи. Ще видите за какво става въпрос. Отново проект реализиран за ден-два с помощта на Миро. Та, хората, които ни подкрепят финансово за пореден път са Кристиана Тонова, Габика Ганчева, MC Undertaker от два различни профила, Иво Иванов, Марио, Фил Йокс 3, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, Марина Ливия Айви, каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро Порис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Виктор Георгиев, каналът, който е изтрит, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Някои от членовете ни подкрепят вече 10-ти месец, което е изключително важно за нас. Означава, че вървим в правилната посока и че намират смисъл в това, което правим. Ако и вие виждате смисъл, може да станете и вие член на канала и да чуете вашето име в следващото видео. Благодарим ви, че ни изгледахте. Чао и до следващото видео!